камъти и много така странно, такива огромни камъни и минават, тяха така настрани, обаче много време. Следващата година като добре. Няма да се. Бая назад ще отива. А, чета. Бая назад ще отивам чета. Мисля да ходят тази година на 11 юли в Румъния, на Румения. Това е ендурото, брате. Не е царския път. Издържи от оцеляване. Ей, баса, бъде да е. Да, за това е този дърза деска, ако си никакъв дърза спасятели. Само, знаеш, не трябва да ги ставаш тия. О, какво няма да се става? Ще се подлъдя да искам да не го ставя вече зам. Ей, така на сам. Чакай, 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 че има второ. Спокойно, спокойно, той. Тя тук гумата, френта къде. Чакай, чакай, чакай. Руш! Аз го държа отпред, само един да го крепи да не пари. Работи ли още? Свети, да. Ай, господин Терев.